Здравейте, аз съм Шерлок Хексмен и Монстъра и добре дошли в следващият епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, да започваме. Бебе! Спри да ревеш, тип миризлива бомба! Бързо да го оправим. Така. Да оправиш бебето ли бебе? Ох, майко. Не го люшка и смени му памперса! А така, дай му млекце, дай му. Какво смърди от тук? Чини... Виж къде са завряли чинията! Ами, аз от няколко епизода ти казвам, че е там. Аз мисля... Брат, това прекалява! За рождения му ден ще му купя туалетна, определено. Аз ако видя моето дете да бърка в туалетата и така да се плиш тук, аз директно ще му отрежа ръцете и ще му... изтръгна цялата кожа от лицето. Ау, монстър брут. Боже господи. Добре, жената ни е механик. Това го знаем. Поправяме го. От леглото в басейна, браво. Това дете избяга! Напуска ни! Хора! Това, ако аз бях на него място, аз щях да напусна. Чакай да видим къде ще отиде. О, учи се от малко къде е правилно да ходи. Найс. А така отиди при дърветата. Не бе, не бе, не бе, не при дърветата. Тя да не се изпика на път на муралата и сега да си хори. Тази тук е нервна. И аз щях да се изнервя, ако живях при такива уроди като тия хора. Чакай сега, нека спрем играта за една секунда и да се върнем и да оправим тавана. Виж, поставих невидима стена горе. Но защо няма под? Окей. Хора, ние си мислихме, че по този начин тавана ще бъде поставен, но уви, слага се само маркировката за него, но не и самия таван, което е кофти. Мисля, че се сещам как ще стане. Ето! Но все това както го правеше преди, нали знаеш? Не, само че тази стена беше изрязана. Не знам защо, чакай малко. Виж. Оп. Какво да видя? Местят се. Ще се получи. Само че защо тук ми изрязва и стената, не мога да разбера. Брат, сте ги... Ето чакай. Така. Хора, най-накрая! Ето го! Вторият етаж е завършен! На него вече може да се живее! Айде, премествай някой, слагай и купувай легла на втория етаж. Чакай сега, ние нямаме пари, имаме $170. Служи червеното легло и синьото бебешко легло на втория етаж. Или това го остави да е тук, да има по-лесно да такова. Да си на едно място. Бебето не ти трябва да се спъне по стълбите, така че го служи на втория етаж. Да, ама това са, я да видим как ще се пуши. Ти кошарата там е добре, кошарата там е добре. Абе до стълбите. Нека е горе поне като реве да не се чува. Ей, тука въгъла. Ще се чува, али даже по-зле. Другото легло ето тук. Брат, вземи един стол, много ме дразни на тия стълбе как се. А, служи маста за ядане на втория етаж. И от първия да си носят на втория, това е ненормално. Да, защото в момента е на умно място и няма... Ще изтърпят още малко. Слушай ме, служи в центъра на стаята, на кухнята по-скоро. Самата маса, така и в центъра. А, и сега служи още един стол. Ти стоя стол, човек. Не мога, брат. Несиметричното е... В някои случаи е много яко, в други случаи направо искам да се... самоубия. А, ето тук. Ето този стол ползваме ние. Готово. Да, ето. Ей! Е, не ти ли харесва сега повече? Ми, честно казано, все тая е. Брат, си ли времето за да печеля повече преди да ходят няколко дена на работа да мине примерно няколко месеца? Да няколко месеца? Чакай, пускам бързо. Искам да обзаведеш, да сложиш картини, всичко. По стаята. Брат, виж докато спи как се мърда дупето. Еми, дами и господа, може да се сетите за какво мисли. Дом нотариум извън... Стой! Вдигаме му, нали? Да бе. Така хора, вдигаме му. Какво стана? На за... Той тук ли живее? Майко. What?
Или това е на среща? Това е ресторант, бе. Това е ресторант. Пуда му се не види. А нали знаеш на моята колко и се спи, брат, и се ходи до туалетна? Къде изчезна той? Влиза ето го вътре. А. Тя не влиза по някаква причина. Чакай, чакай, влизам. Изчакай ме! Мале, каква романтична среща, а времето ни изтича, трябва бързо. А каква е тази среща, когато съм по-бански в ресторант? Нищо, в дрехи изглежда грозна, така че по-добре да е по-бански. Чакай, защо не седне на маса да яде? Не знам, явно няма чак толкова пари. Какъв е този ресторант да ходиш да седнеш и да си говориш? Що не седна в някоя пейкава? Това да не е пенсионерски клуб. Чакай, ще му споделя тайна. И така като гледам, да, май само старци има тука. Знаеш ли какво? Ще пофлиртува малко. Виж афро косата от задълец си флиртува с пенсионер. Виж това какво прави, бе! Уха! Ще го питам дали е свободен, за да го изям и да му взема парите. Има ли значение дали е свободен? По принцип не. А, времето за срещата ни изтича лека по лека, така че трябва да побързам с тези неща. Айде, туалетната ни зове! Не, че е нещо, но защо всички са със сиви коси тук? Това да наистина е пенсионерски клуб. Ами да, пенсионерски е, брат! А какво правите тук? Еми... То да не е, да не е някакъв старец. Този? То какво? Отиде с тази ли? Ш, ало! Брат, това е бабичка. Няма да кори с нея, спокойно. Да, мали! Аз всички са баби, само по косата разбираш. А, ето нормална жена влиза. Мали и так, какво чудовище. Какво е нормалното, бе? Някакво чудовище е това, ужас. Какво е това, майнаке? Ще това, бе? Човек. И ще свири? Защо е дебела? Да! Чуваш ли го? Чувам го. Ужас! Брат, тя дори зъби стиска. Дори на нея е гадно да свири! Нали заплата трябва? Не бе, виж как се наслаждава, бе! Ай, на някои, на някои ноти се наслаждава, на други лоши ста. Чакай, чакай, то срещата ни мина, ние... Поне бармана си струва. Барманка! Да, тя поне добра... Ииии! What? Изпусни. Еха! Мале, какъв скрит талант! Какво прави в пенсионерски клуб аз? Не знам, много по-добра е. Човек, срещата ни почти свърши, ние не сме се целунали. Дай поне да го прегърна. Хуги-буги. Айде, още гуши, един старец. Гуши. И още една баб... А, чай, таймаш. А, така, гушка. Мога ли целувка? Той си тръгна, отида при някаква баба. Ай, отида при... Отиде при... Дадай пари! Сериозно ли, брат? Това заслужава да вземеш цигулката! Виж цигулката до нея. И да я щупиш от главата й! Да, се вземи цигулката до нея, мисля, че можеш да интерактнеш с нея. Чакай. Малката тази е оставена. Практис! Айде! О, да. Хора, сега и ние ще свирим, ще правим... Направо напред е камерен оркестър. Гледай, времето за срещата не стича, но ние ще свирим. Брат, ти какво гледаш, аз какво гледам? Така. Това не е цигулка, китара. Къде да видя, че не е китара, тя вземе. А бас свиря по-добре от нея, бе! Не, не свириш. Сварам си слушалките, това не заслужава да бъде чудо. Ужас! По-добре, по-добре от нея. По-добре, ама като са двете заедно е още по-зле. Моля ви се уволнете я, който я е викнал! Да при friendly introduction. То времето ми не стича, Саши ни изкара от тука. Няма да те изкара от тука. Айде готово. Какво дядо дете огледа, бе, брат. Добре, срещата приключи. Са как да се прибера? Видя ли, дядото ти даде 2 долара. Така ли? Да, като ми, минават и ти дават пари, гледай сега парите, тол. Гледаш? Даде на другата. Е, сега ще получиш, минали на дядо ти даде 2 долара. Виж, на тази се приспа от ужас, брат. Хвърли пари, бе. На мене. Дава на другата. Ще я напсувам. Ако мине от твоето ляво на човека, тогава значи ти дава на тебе. Ако мине от дясно, дава на нея. Спирам да свиря, как мога да се прибера от тук? Не знам. А, травъл.
Така, сега сме гладни. След тази толкова дълга и прекрасна среща сме гладни. Затова, дайте да хапнем. Сам Гъри да не надъбелееш, че после той повече няма да ти звънне. Какво стана с Трацимир Славянски? Той е щастлив! Защо е щастлив от това дете, бе? Защото си играе с татито, ле. Моля ти се, удари го, удари го, удари го! Джуркано бебе, джуркано бебе е това. А с това горното, какво стана? А то тука си реве горкото! Това паяк ли е? Да. Уз! Но то това трябваше да живее в щастие. Да, чакай, сега ще го оправим. Идваме да му сменим памперса, след което да го погушкаме. Направи Трасимир нещастен. Е! Игнорирай го. А. Ето, ето. Виж го как лази! Няма ли да се пребиеш? Искам надолу по стълбите да видя. Добре, качи се горе. Отива при брат. What? What? Ходи по ръба! Кво? Добре, стигна до леглото си някакво. Знаеш какво? Ще яде, крие се! Краде храна! О, не! О, не! Те не държи, бе, човек, ужас. Добре, другото бебенце е щастливо. Как се казваше това бебе? Свещичка църковна... Цървовнова. Опа. Цървоевная. Виж го как слиза! Ужас, това не е нормално! И аз така съм слизал, как съм бил бебе. Брати, на мен ми се приспа тихо. Така, тези двамата са на работа, което е чудесно, ще ни изкарат доста добри пари. И ще можем да... Васе, виждаш ли бабата, която ти гуша на детето пред къщата, бе? Гуша ти детето! Чакай, и влезе каква в къщата. Е тази? Е, това ти казвам, ти гуша ти детето. Ма чай мръсна! Това жена ми, бе, баба! Моля. Брат, какво работи тя? Чакай, къпи се, моля ти се, лошо ми е. Баба вика! Брат, някаква бабичка ме язаш отдалече. А, ти беше прав. Владо ни донесе $98. Алфа мъжкарият на семейството носи най-малко пари. На всичкото отгоре направи две деца, които сам не може да изхрани. Той себе си не може да изхрани. Нито може да плати сметките на къщата, нито има пари да храни себе си, нито децата. Знаеш кое е най-тежното? Аз в реалния живот печеля повече пари на месец, отколкото този. Да, още по-тъжно. Добре, хора, време е малко да поработим върху вторият етаж, като ще купим онзи така мечтан от нас прозорец. Пиго, тук... а какво е това, бе? Това е жалко, бе. Тук ли да го сложа? Чакай, мислиш, че е много по-голямо. Добре, слагай го тук. По-надолу. Чакай да е. Брат, не си го центрирал. То виж как ми го дава. Тук ли да е? Не, как тук? Тук е. Тук, над вратата. Над вратата? Ей така, добре, окей, супер е. Ще направим една голяма тераса сега на втория етаж. Допалната ъгъла ще го къртиш, за да направиш тераса. Тук? Ъгова тераса, да. Не цялата стена. Малко от едната, малко и от другата. И отпред и отстрани, допалната. Чакай сега. Сега ще чупи стената към ъгъла. Още едно. Така? Ей така. Окей. Може още една от другата страна да чупиш. Малко по-голяма да е отстрани. Така. Още две. Две направо. Абе, много голяма ще стане май. Не, ще е перфектна. Ето така. Искаш ето такава стена. Не искам да е някаква дизайнерска. Не искам да е такава половинчата стена. Служи хубава ограда, служи като ограда го направи. А, ограда да сложа. Някаква хубава намери. Е, цяла? Там. Цяла да бъде, да, по-добре цяла. Няма да е цяла, брат. Цялата е тъпа. Добре, такава. Някаква дървена. Е, така е прекрасна. Чудесно. Така. А, ето. Само, че това трябва да бъде отделено. Да, сега я отдели от апартаментите отвътре. Така е от това стая. Добре, разбрах. Ми ти много зле го обясни в началото. Аз не знаех дали искам да е така за това. Е, супер стана, какво? Сега служи врата и готово. Само, че това е едно напред излязло. А, да, то ние така си го направихме. И бебето го вкара и вътре също. Чакай, че в момента то е отделено от света. Най-щастливото бебе. При брат му го служи. Айде, е така. Сега трябва да сложим врата. Вратата да е ето тук, при стълбите, от страната на стълбите. Да, каква да бъде?
Хубава. Е, та втората ме кефи. Тази? Да. Тя е стъклена, супер, да, идеално. Та е много яка врата, тук. Е, така, перфект. Чудесно. Са, вземи, отиди преди украсите. А, мога да сложа цвете отвън, ще бъде красиво. Сложи цвете на тераската. Ето такова. Другото. Виж го, да, до него. Дървената саксия. Опа, мали, това е твърде голямо, не. Е, това си е идеално. О, можем да сложим барбекю на тераста. Само че ще ни трябва $600, това ще бъде много яко. И останахме с $3, което значи, че следващия ден децата ще гладуват. Има ли значение? Важното е, че щастлив. Оооо! Тази, която ни носи по $26 на час, ще бъде повишена. Това е супер. Детето е безработно. Тази по $54, скоро и тя ще бъде повишена. Представяш ли си колко пари ще ни носи? Виж Владито. Владито няма да бъде повишен скоро. Носи ни $14 на час. Най-големият срам на семейството, въпреки че той е главата. Значи трябва да намерим други жени да живеят тук. Те жените са пора... А, тази заспа на маста. То няма място за нея всъщност. Не мога, трябваше да купим легла. Ау. Еми трябваше, ама ти тераста. Ей, това полицай ли е? А, не. И тази изглежда доста богата. Тази изглежда точно като съпругата ти, това е сестра. Хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Ще се постарая да не правя почти нищо, а просто да изкарам пари с героите. Естествено, все някакви неща ще станат, може би ще бъда повишен в работата, но това няма значение. Така че следващия път да можем да обзаведем напълно вторият етаж. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всички ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!